Добро утро! В четвъртък и в петък агенция ПИК на лъжеца Недялко Недялков публикува две неверни информации, свързани с моето име. Това е сайт и агенция, за която нямам никакво съмнение, че се финансира от престъпника Алексей Петров. Тази агенция публикува две лъжи за мен. Първата беше, че взимам 60 000 лева заплата като изпълнителен директор на TV7. Втората лъжа в петък беше, че съм уволнен от телевизията. Очевидно високите рейтинги на тази телевизия плашат една част от мафията в България. Очевидно в мътна вода най-лесно е да се лови риба в тези гадни времена за българския народ. Искам да извадя на светло договорите с TV7, за да стане ясно един път за винаги какъв лъжец е Недялко Недялков, за какъв манипулатор в българското медийно пространство става въпрос. Същото лице, не мога да го нареча човек, публикува миналата година информация лъжлива, абсолютно лъжлива, с фалшива сметка, платена някъде на Френската ривера, която ми беше приписана на мен. Така, от 28 септември 2010 година, това е след 18 годишен трудов стаж. Аз съм започнал работа през 90-та година, в момента съм на 40 години. Почти 18 години от трудовия ми стаж са минали в българските медии. Работил съм дълги години като репортер, като водещ, като продуцент, като директор и като изпълнителен директор сега, т.е. минал съм цялата стълбичка на медиите. От 28 септември 2010 година аз имам два договора с TV7. Моля колегите само да ги покажат. Закрил съм си личните данни. Тези договори ще бъдат публикувани днес на сайта на телевизията. Сега ще ви ги покажа договор по договор. Единият договор е нещо като граждански, той е граждански договор и в него аз получавам възнаграждение като водещ и автор на предаването Добро утро България, сутрешния информационен блок и гореща точка. Възнаграждението ми по този договор е 1000 лева на месец като водещ и 3000 лева като преотстъпил авторските си права. Ето, моля тук колеги, веднага сумата да бъде показана. Айде по-живичко, ако обичате. Това е сумата, която би трябвало да взимам, без да си плащам данъците и осигуровките. Аз понеже си ги плащам, сумата, която взимам по този договор е около 3000 лева на месец. Моя работен ден, аз управлявам около 500 човека, доскоро управлявах около 200. Моя работен ден започва сутринта около 6:30, приключва около 12. Аз работя близо 18-17 часа на ден. Не почивам в събота и неделя. Не съм ползвал трудов отпуск от години. Разбих си семейството и личния живот и нанесах много вреди на най-близките си хора заради моя прословут работохолизъм. Ето вижте сега, това ми е трудовия договор с TV7 като директор на новините. Сега по-надолу да видят заплатата хората. Около 5600 лева. Сега ще ви прочитам. 5670 лева на месец, без данъците и осигуровките, като си ги плата, сумата пада с около 1000 и нещо надолу. Общо на месец по тези два договора, доскоро от TV7 по тези два договора, казвам, получавах около 8000 лева за труда, който аз извършвам в телевизията. Като изпълнителен директор аз прекратих тези два договора, понеже няма как да си изпълнителен директор и да управляваш телевизията без договор за управление. Такъв договор още не съм подписал с телевизията, но има решение на борда на директорите, с които ми се запазват трудовото възнаграждение. Правя това, за да докажа все пак някаква базисна почтенност пред българското общество и за да ви покажа, че лицето Недялко Недялков е безспорен, доказан и абсолютен лъжец в българските медии. Този човек се страхува от мен, заедно с неговите закрилници и хората, които са зад гърба му. Аз ще играя ва-банк срещу тези хора. Мога да го направя и за разлика от повечето нещастници, които наистина нямат смелост да излезат на улицата и не си го и помислят, аз бях на улицата и ще излеза срещу хора като Недялко Недялков, каквото и да ми струва това. Толкова по тази тема.